За пореден път се налага да излеземе на протест, този път срещу високите цени на винетките и по-точно увеличението на винетния стикер. Според нас не е оправдано, тъй като плащаме прекалено много данъци за нашите коли и още един увеличен данък, така да се каже, ни идва в повече. Плюс това нашите пътища не отговарят на тази цена. Да не говорим, че хората в малките населени места, както са нашите близките села тук, също трябва да закупуват винетен стикер, което не е оправдано за пътищата, които ползваме. Какво очаквате? Надяваме се да върнат старите цени на винетните стикери и естествено, както по принцип седмичната винетка от дата до дата, така да важи и годишната винетка от датата на закупуването до същата дата до година. Как ще протече днес протест? Днес протестът ще протече с шествие. Това е един вид предупредителен протест. Наистина, ако не се вслушат в нашите искания, в нашата гражданска позиция, ще преминем към по-радикални действия в цялата страна, може би и в София.